Здравейте! Най-накрая вие попаднахте отново в предаването при Тото. Аз съм Тото и днес на гости ми е Влади Ампов. Графа, бате Влади! Е-е-е-е. Здрасти! Значи, айде. Това е... Айде на здраве! Здраве. Водичка и чайче. А, така. Супер. Искам първо да ти кажа, но ти благодаря. Това за мен е изключително събитие, че си тук при мен. Аз ще кажа, защо за мен? Защото, когато бях по-малък, примерно, да кажем, 17, нещо такова, излезна Ако има рай. И 17, представи си какви години са. Това са точно годините за това нещо. И тогава се разделих с една мацка и започнах да рева на Ако има рай. И в един момент вече ми мина за мацката и спрях да рева за мацката и осъзнах, че просто си рева за песента. И тогава си викам, добре, как може, братле, как мога да правиш такава песен, която да рева просто за шиваната песен? Нали? И цял живот, когато започнах после да занимавам с музика, си мечтах да направя песен, нещо от този сорт, нещо да прилича на това, като да остане по този начин. И мисля, че малко се доблизих с Чужди усмивки. Искам да знаеш, че когато писах тази песен, си казах, Влади, би го изпял това. Много ти благодаря за инспирацията. Ей, супер. Толкова готини неща каза, благодаря ти. Сега почвам. Обаче имам един истински въпрос. Казах за наградите, ама ти знаеш колко албума имаш? 13 или 14, може би. Или 15. Окей, значи ще ти кажа аз. Колко са? Аз ще кажа 18. Не. Ние със скандал нямаме толкова песни. Колкото ти имаш албуми! Може ама това не, това е грешка в уикито, брат. Какво грешка уики? Е? Кой чете уики? Уики, напротив, 18 албуми. Грешка, не са 18, трябва да поправим. 14 са. А колко награди имаш? Виж, това е по-трудно. Ами над 40 са. Не, дея. Над 40 награди? Над 40 награди. Имам, да, ти както каза, има някои, които се повтарят. Да, като изпълнител на годината. Това си Знаете ли за изпълнител на годината? Той печелеше толкова често изпълнител на годината, че накрая му даваха изпълнител на десетилетието. И такива, аз си спомням номинацията са изпълнител на десетилетието и съм такъв, то това десетилетие, никой друг не спечели. Кой очакваме сега изпълнител на десетилетието? Велико. Така беше, не между другото, аз получих страшен комплекс от това нещо. Количеството на наградите наистина не е малко и в един момент си кажеш, добре, това чувстваш се по някакъв начин виновен, че едва ли не взимаш награди, ти си бачкаш просто. Аз едва ли ще се почувствам така някога. Ами ако имаш 40, може да се почувствам. А защо първите ти две награди са в Хърватска, бе, човек? Ами аз тогава участвах в един фестивал за нови изпълнители и по някаква случайност там ме поканиха. Ама това става 83-та, ти не си бил само нов изпълнител, си бил новороден. Чакай, 83-та. 95-та, бе, чакай. Къде? Не, 95-та, ти си бил на колко? На 16. На 16? И първите ти награди в Хърватска. Ние се борим цял първата ми награда, да, в Хърватска. Спечелих фестивала всъщност. Но там печелиш две награди. Ти всичко знаеш, бе. Аз знам, защото съм се обадил къде трябва. Аз знам, защото хората не знаят, да няма къде се обадят там. Аз съм се обадил къде трябва и знам какво трябва. Така че той печели две награди тогава. Печели за изпълнител и за сценично поведение. Това не можах да разбера как е възможно. Стига, бе! Стига! Втората, просто не можах и да днес, човек, твоите лайфове са, поведението ти е направо, им чувството, че си на 16. Такъв кеф изпитваш на тази сцена, че е толкова заразително, че чак е гадно. Гледахме те в Хасиенда. Ние имахме турне и бяхме в Лозенец тази вечер. Пяхме ние там на нещо и вечерта отиваме на графа в Хасиенда. И го гледам и съм такъв, леле, колко е добър. Ей, то колко е добър. Стига, бе, хора. Много е добър. И в един момент, ей, то колко е добър. Стига, бе. Ей, то колко е добър. И накрая, братлета, намразих. В смисъл, точно накрая не изпълнявам. Началото бях, вау. Но после бях такъв, спри, бе. Ай, спри вече. Абе, благодаря ти, но не беше така, между другото, преди 10-15 години, айде да кажем. Понаучих се как да се движа на сцената, какво да казвам и всъщност по-скоро ти само каза, научих се да се кефа на сцената. И то е една енергия, която я предаваш и на музиканти и те ти го дават също, ти знаеш много добре. Но в началото не беше така. Ти си Вершън 2, Волюм 2. Първо е татко. А, да, от тази гледна точка. Да. И затова искам да кажа, че ти си могъл да смучиш директно от ядрото на голям изпълнител, на двама големи изпълнители. Така е, така е, безспорно е. Но искам ти кажа, че това ми създаде огромни трудности в самото начало. Я ми кажи за това. Тази наследственост в професията някакси не се гледаше с много добро око, особено в годините преди милениума. Да. Сега като че ли не обръща толкова внимание, ако
Некои рода твоя. Да, да. Да, нека си тогава повече се говореше за връзки ли? Да, за връзки, за това, че всичко ти е дошло на готово и така. Все още го срещам като мнение, по-скоро в моето поколение. По-младите им фенове, те дори не знаят, те не знаят за тази история. Да, да. Но не беше лесно, наистина. Особено пък с това претенциозен прякор графа. Много е претенциозно. Що бе, брат? Що ето, видиш, на тебе не ти прави впечатление. Мене не ме бърка. Не, ме, ме... Хич, ама мен не ме бърка, мен ми вика, че съм Господ, брат. Смисъл. Е, така ли, нали, така ли, като богове. Сега графа не ме бърка. Е, да, сега вече е наложено, но в началото беше някакъв пикли на 15 години и сега ги се прави на... Помниш ли в това? БНТ с пачанга са утрин? Ужасно е това. Как ужасно, бе, Влади? Аз в тези неща съм се влюбил. Ужасно. Стига, моля ти. Да, да. И боза, кой пие боза? Е, ужасно е това, бе. Човек, това е... Това добре, са това е част от израстването, разбираш? Да, така е. Всъщност да. Ти си прав, човек не трябва да съжалява, но определено има много нелепи неща. Добре, да кажи ми как си ядеш, върт, не? И го правиш това нещо и кажеш, боза, да, що не, това е перфектно. Ще го, е, така ще го направя и ще бъде насекъде пия боза, ям боза, живота ми е боза и всичко е боза. Това е най-гъната ми песен, между другото. Не мога да я понася. Добре, какво си искал да... Наистина, това е много гадна песен. Това беше идеята. Как може да цитираш тази? Аз, между другото, се радвам, че мисля, че няма никъде в нета. А, не, има я. Не! Има я, стига, има. Бе. Е, има я, деца, какво направи? Няма я, бе, бе. Е, няма, ти си я качил, аз съм сигурен. Не, бе, няма я в V-Box. Да, ще я качи в моят канал. Не! Моля те. Не, по принцип, това, моето чувство за хумор малко е неразбрано. И някои неща, които на мен са ми забавни, и да. Са тънки като хумор, може би не хваща декиш. Има ли си проблеми с това? Ми да, ето тази песен и някои други. Просто... Аз да ти кажа, или глава. Не... Всъщност, глава е по-готината песен. Глава е по-готината песен от тия. Глава не беше ли Смитко? Не, глава в, е... В албума... Глава е, мисля, че към 500 пъти се повтаря глава в песента. Та ужасно. не, мисля. Това са дженкове, бе. Това да, са дженкове. Да, парчетата. Как се появи това нещо в живота ти, за да го изразиш така, човек? Ама то винаги го е имало, просто по-скоро, защо се появявали песни като Пачанга и глава? А, искаш да кажеш наопаки? Ми наопаки е, да. Скивай. Всъщност първият ми голям хит беше Пачанга. Нещо, да. Което е съвсем далеч от мен. Латино Денс тогава беше модерно, покрие Рики Мартин. Жестоко беше, да. Аз затова го харесвам това. Аз искам ти кажа, че тогава карах Трабант и с един приятел хванахме колата и отидохме от Ахтопол до горе, последния курорт вече. Да. И във всяка една дискотека спирахме и давахме по един диск на всеки диджей. Така ли го разпространяваш? Това го направихме за 2 дни и обиколихме 100 дискотеки. Лично дадох парчето на всеки един диджей. Той беше всъщност целият албум, но първата песен беше Пачанга и песната стана мега хит. И те го помнат още. Има хора, които ми казват, абе ти беше дойде и ми го даде... Ми почувстваха се много специални, защото нали, някой. Но виж какво разпространение. Е, това, в момента това се чудех. Сега, сега е толкова достъпно и лесно. Всичко е много бързо. За 2 дни може да стане едно парче хит. Ставаме ли мързеливи в разпространението? Защото хората смятат, че правенето на една песен и тя, ако е хит, тя ще бъде открита. Това днешно време само може да се получи. Но това не значи, че трябва да си мързелив. Аз смятам, че един проект се прави 50% е до самата песен, до реализацията на клип, всичко. Оттам след не имаш един месец разпространение. Не качване в YouTube, шерване в твоя профил и лягай да спиме, аз ще стане моя хит Thunder. Аз поне така го правя. Аз го правя един месец плътно разпространение. Обаче един месец, не една вечер, както се прави, нали, по-често. Ами... А пък ти ми кажеш, че си обикалял с Трабант. Е, сега представя си как сега ще направя песен, ще тръгна с Трабант. Никога. Ами, не, това са много хубави спомени, смисъл. Това е истинския шоу-бизнес, който да. Си го видял от самото начало. Аз първи ми албум, когато го издавах в 93-та, нямаше компакт-дискове. Сега компакт-дисковете са отживелица на Йопо Зето. Да, да, но тогава аз има мечтах да имам албум на CD-носител. Имах само на касетка и се чувствах тъпо. Тогава Дони ме учил, издадоха мисля, че едни от първите, които изкараха албуми на дискове и имаха огромни тиражи. Човек, как успяш да вирееш в години с Дони и Момчил? Да вирееш в години с Михо Шамура и с Песнята и после вирееш в години с Скандал и Вирго и Търфа. Как успяваш с всичките тия генерации ти да се справяш така грандиозно? Обясни ми, какво е това? Да право ме разби. Не знам какво да ти кажа. Ама аз съм си го мислил и викам, ще дойде на гости, аз ще го питам, нали такова? Не, това наистина е много хубав въпрос. Не спирам да бачкам, може би много тривиално звучи, но
И имам усет към времето. В смисъл, по някакъв начин. И всъщност, може би, не ме интересува толкова много самата мода. Ага. Разбираш ли? Да. Въпреки че съм много в крак с това, което върви като музика и тенденции, да. Следя я. Но в един момент, като прочна да правя музика, се оставам на вдъхновението да ме води. Това е от творческата страна. Mm-hmm. Разбира се, ако говорим за хитове, има си формули. Аз не ти, мога ти да най-добре знаеш. Не, напротив, аз имам една моя теория, брат. Че теория, че формула за хит няма, но формула за провал 100% има, нали? И тя е, може би, да си слушаш феновете. Ти си рецептата, самата движеща рецепта за... Не мога кажа хит, защото аз мисля, че не хита прави легендите. Може би постоянството прави. Реално по-скоро е важно музиката и съдържанието. Да. Защото една песен трябва да има нещо в нея. И тя така остава. Искам да те върна, дам всичко за теб, защото това е невъзможна песен. Брат, съжалявам. За мен има две такива песни в историята на България. Изобщо, откакто има музика, аз поне тия две са ми на мене завинаги. Това са двете най-красиви любовни песни. Са дам всичко за теб и Жива рана на Слави. Да. Ето това е! И The End. Това са тия две песни, които ако някой прави любовна песен, аз ти го казвам, като човек от следващата генерация. Когато така искам да направя любовна песен, никой не визира Ванко едно Ирина Флорин, примерно. Разбираш? У слънце. Всеки в главата си казва, искам да направя следващата дам всичко за теб и да направя следващата на Слави и Годжи, нали? Раната. Обаче, ти си то, дето кажа, искам да направя следващата, дам всичко за теб и го направи се, ако има рай. Е, как бе, чувак? Никога не съм си казал, че искам да го направя това. Това, между другото, ти ме връщаш в този период, в който ми казаха Влади Балади, защото имах много, много бавни песни, но те си останаха, да. Такова беше времето, не знам. Сега, ако трябва човек да излезе като поп-изпълнител мъж, всъщност е много трудно да пробиеш с някаква такава музика, по-лирична, айде да кажа, мелодична. А защо? Виж какво е времето, то е супер много бързо, много е динамично и не знам, има ли пример за изпълнител, който прави такава музика? Не, аз ровам нон-стоп. Защото нашето поколение сме някои човека, които, предвид мъже, които работим в подобни стилове, Любо, Миро, Орлин, но мъже от по-новото поколение в такъв подобен поп стил, като че ли няма. Ей. Толкова изразени. Като го казвам. По-скоро той е смесен, такъв. По-скоро аз има. Аз мисля, че това ще я кажа. Като го казвам, сега аз мисля, че то не може да функционира по ония начин. Абсолютно. Може дали да се приемат като балади, но не по ония начин. Аз мога да се дразня по друг начин. Аз много се дразних, като кажа, че това са балади. Аз по принцип тази дума много е мръзна. Е, заради. Не, защото какво значи балади? Това заради едно време рок балади. Искам да кажа, че баладично, нали, изпълнение. Ей, какво си? Но със си какво лов съм. Аз смисъл, трапа, какво е? В същото темпо, между другото, седе. Между същото темпо, да. Ами, да, обаче кажа, че не е балада, нали? Мен ме разби, когато казаха, че крадена любов е балада и вече казах, че това не е възможно. Е, не крадена любов. И не е балада. Защото е медиум темпо до 85 BPM, което... Дали само това? Или изпяването и самия факт, че става въпрос за нещо, което не е свързано с наркотици. Според мен това го прави балада. Нали? За хората. Аз разбирам дефиницията на балада. Но според мен не става ли въпрос за наркотици, това е балада. Например, крадена любов. Като слушаш текста, ти става ясно за какво става въпрос. Не става въпрос за наркотици, но не става въпрос за една конвенционална любов, която е в Ако има рай. Да, нали? Да. Става въпрос за друга форма на любов. Нали, там за страст. Говориме за ако ме няма, какво ще правим? Ето тия неща, днешно време някак си са по-размити, опляскани са на кюфтета и са бам, 7-6 темпо, давай. Нали? По друг начин изглежда. Моля ти се, кажи ми как ги написа тия песни. Откъде е тоя речник, бе, Влади? Това е речник ли или е сърце? Кажи честно. Това, че ти ме разби, аз направо не мога да взема решение. Ами не знам, това е... Нямам идея, брат. Между другото, май всичките песни имат награди за текст, които ги изброи от тези. Тогава някакви хора ме критикуваха от тъй наречената интелигенция. По-трашкови. Не знам, аз вече съм забравил, да, имаше такава лека критика, че са прекалено банални. Но интересното е, че след толкова години всъщност тези песни се пеят. А техните коментари са? Е, вече, само ти ги помниш. Защото, явно да. Това ще я кажа. Еми то накрая въпросът е кой може запомни. Едни запомнят песни, други запомнят техните коментари. Написал си песни за толкова много изпълнители и си им написал хитове. Как под ягодите пишеш хит,
виждаш го, че е хит и казваш, вземи. Нали такъв? Да, аз също съм го правил. Нали, писал съм хит за други изпълнители и съм му го дал. Много текстове си направил и не само, да, за други хора. Да. И ами... ти как? Усещането, че даваш хит на някой човек. Ми, т.е. хем е хубаво усещане, защото знаеш, че си свършил добре работата. Хем си мислиш, ей, това парче, ако си го направя аз, да, и си го изпея, колко яко ще стане. И си знаеш деливарито, знаеш си как да го подадеш. Има много песни, които съм дал така на хора и нищо не е станало с тях. Това иначе готини парчета, да. И аз в един момент поспрях да пиша просто е така за всеки, който ми поръча песен. Коя песен си написал за някой, си казал, е, това е хит и то е станало жесток хит? Ами ти каза, ако има рай, аз това е друг пък съм го споделял, тя е писана за Руши. Да, ама ти написа се пак за Руши и Хотел 5 звезди. Хотел 5. Това 3. 2. Ама не, бъркам се. Бъркам се, защото трябваше да е мотел. Ако е 2 звезди, трябваше да е мотел. Добре, да. Всъщност тя написах и след ако има рай, да. Хотел 2 звезди, всъщност тя му е една от емблематичните парчета. Значи си се компенсирал. Но искам ти кажа, че като я написах, си викам, леле, това парче. Викаш, това е песен. Ама вече трябваше да му дам нещо, демо. Да, да. Викам, не, това парче. Аз му си запазих, ако има рай. Не, правилен ход, между другото, защото да, ако има рай си е... Те и двете си останаха, между другото, от това време, което е интересно. Факт, да, вървяха заедно, нали, което горе, пък е още, да, още по-такова. Аз си спомням, това беше едни награди... МН беше тогава награди. Мисля, че бяха на Бегради и тогава Руши, дали не взе за изпълнител и тогава той каза, тази награда не е за мен, е за графа, който ми направи парчет Хотел 2 звезди. Беше някакво много... Ей, спортменско готино. Това големите хора мога да направят. Руши много готино. Въпреки че аз това се чуих, това исках да те попитам сега. Добре, какво е да се води дебат кой е по-добър, Руши или графа, и ти знаеш, че си написал и песента, заради която се води дебата, дали той е по-добър от тебе. Като започнах се занимавам с продуциране и правене на песни за наши артисти, ако мога така да го нарека, и всъщност чужди успех на другите ми беше по-важен в един момент. Беше готино. В кой момент ти се предума да направиш процентско пенсие? Какво се случи с теб? Дълго време бях артист на Joker Media, те са, да, много готини. Супер много им благодаря, защото те направиха много неща за мен. И тези песни, които избори, са всъщност издадени от тях. Ние сме ко-продуценти на тези проекти. Но в един момент просто аз исках да продължа, правейки собствен лейбъл, с идеята да се продуцират и други хора. Ама първо си го направил, за да мога ти себе си да си продуцираш и фактурираш себе си. То беше точно в един и същи момент се появиха желанията да хем за себе си, хем и за други хора. Лека по лека започнах и с това да се занимавам с моята съдружничка Маги, mm-hmm, Сотирова. Направихме Monte Music. И така, започнах и с това да се занимавам. Сега съм се поудръпнал леко, защото има си други хора в компанията, които си движат оперативно. Процентската дейност, да, така трябва да е. Така трябва да е. Сега ще те питам един въпрос, който винаги си ми искал да ти задам. Монте, защото звучи като естествено продължение на графа. Не, ли? Не, не, не. Или граф Монте? Не. Монте значи връх на италиански, само ти, да, кажеш. Ти знаеш. Е, от Маунтен, Монте, да, Монтана е планина, Монте е връх. Но всъщност да, най-логично да е от граф Монте Кристо, естествено. Да. Граф Монте Кристо, да. Те ме питаха, защо си кръстил сина Крис? Да не би да е заради граф Монте Крис. Стига, бе, бра. Как се появи в тебе мисълта Мишето е човек? Защото тя беше в X Factor. Да, аз тогава бях музикален продуцент на X Factor 2011 и тя отпадна втора. Примерно. Нещо такова, в началото, да. В началото и всъщност Борчето, който е мой много добър приятел и барабанист в бандата, ми каза, че Михайла е много готина. И че става за продуциране. И той беше направил един проект с нея музикален, пусна ми го, аз тогава и се обадих и така станаха нещата. Е, добре, това беше на един това от беше X-факторите. Много давно, 2012 беше, всъщност. На същия X-фактор, Вензи, отпада още преди журито. Той не участвал ли? Той отпада преди телевизията. Още на записите. Не знаех. Вензи, който пее хубаво. Да. Отива и гледам, имаше визия, още по-слабичък беше. Има визия, всичко такова. И отива пее и тия казват, не, ти няма ходиш на това. Не знаех. Аз съм такъв, стига, Вензи на X-фактор.
А ние бяхме на България 300 талант тогава. Два съм ги гледал, да. 2012. Как ще ни пропуснеш нас? Да, и аз тогава затова бях толкова очуден. Нали? Викам, значи, ето виж, Мишето идва тогава, но после идва Венци. Кое значи, че примерно идеята за Венци не възниква по време на X-Factor. Точно така. И той не е такъв попава. Точно като изпълнител взет от формат, който тръгваш да го продуцираш. Именно. А напротив, класически начин... Това е съвсем нова игра. Американският, американски начин, би го казал. Да. Негов приятел ни прати дема на перчета. Ние му ги харесахме и го викнахме на среща. И всъщност харесахме песента Под открито небе. Тя беше на английски. Той дори имаше едно видео в YouTube, което след това изтеглихме, защото пуснахме българската версия. Преди да излезе сингъла, продавахме парчето за една реклама. То е, покрай днес, така реклама. Е викат над песента. Така ли? Да, да, Венци, с кубетите. Кубетите. Да. Да. И... Аз ще кажа нещо за тази песен, ти не знаеш. Айде, кажи. Да ти кажа? Да. Той е записан при нас в бъстъра тази песен. Верно е. Преди да стане Под открито небе. Която беше на английски. Тая версия, да. Записа я при нас и тогава толкова много звучеше като Nate Dogg. Аз умирам за Nate Dogg. И бях такъв пешо. Това е Nate Dogg, нали? Ино. Викам, не съм чувал човек, който може да прави кантата на Nate Dogg. Само единствено Nate Dogg. И той го записа това парче тогава и ние бехме, вау, нали, за какво говориме. И той после се завъртя там в един друг лейбъл, Illmate. Предполагам, че някой от тях ти е пуснал. Не, не, съвсем друг човек. Да. Няма значение, но въпросът е, че ето ти... Такова беше времето. Да. Може би ние бяхме едни от първите новосформирани лейбъли, които промениха посоката на действие. Имаше продуциране, Влади. Искам да се върнем на тия тримата, да ги каза. На вас тримата. На Любо, Графа и Орлин. Може. Давай. Обещай. И отиваме там. Отиваме, отиваме. Това е, това е, това е всъщност едно, това е последното десетилетие, което е много интересно. Защото от Влади Балади нещата се промениха, въпреки че в това десетилетие са други емблематични парчета, като Никой не видим, които... Да. От Видин. Балади ли са според теб? Да, от Видин. Ама, та, кажи ми пак, това балади ли са Никой? Е, не, от Видин даже си е така по-твърдичко. Ама не, балада ли? Да, да. Ма балада ли? Е, не е балада, бе, брат. Са, аз ги виждам по друг начин. Това за мен не е балада. Окей, мога да си е... Защо изобщо трябва да се конкретизира? Това пак е балада. Знаеш ли, в Airplay, в радио и телевизионния Airplay тогава, когато излезе Невидим, това беше единственото българско парче от топ 100. Представяш ли си колко малко българска музика се пускаше тогава и колко беше още по-трудно, защото ти се конкурираш само с тогава Риана и One Republic. Е, тоя момент, Влади. И ти реално, за да пробиеш в радиото и музикалния редактор да повярва в твоето парче, че да, наистина е конкурентно способно на западното, беше много тегаво време. Идваме на това въпрос, аз. Не, защото гледат ни млади, желаящи да стават рападжи, изпълнители, поп, ходят по формати, пишат ми и ми казват, Тото, говори си с музиканти и ти, и те, всички сте в радиото и в телевизията. И как един път не казахте как става? А колко време се борихте? Само да те питам, защото трябва да им кажеш на хората. Ние влезнахме колко години... телевизия на седмата година. А, седмата е 7 години. После за 3 години пробихме и станахме много известни и всички бяха аутскоро. Седмата година беше първият път, когато ни завъртяха по телевизията. Няма случайни неща. Той пътя си го извървяваш. Той не ти е даден, ти си го вървиш. Е, това е въпроса. Всички ми пишат, като ми пишат на лично, що не кажете как сте влезнали с телевизии, как сте успяли, как сега ние не можем. Аз първо, че сега им казвам, че не им трябва, викам, вие да имате интернет, тогава просто нямаше по тази форма развит интернет и трябваха телевизии. Аз чека как влезнахме ние, нали, сега. Ние видяхме, че телевизията и радиата изобщо не ни разпознават като качествен продукт и знаеш какво съзнах? Ние нямахме стойност за тях. Такава, примерно, ако пуснем скандал, ще нищо, много точи, нищо. Какво като пуснем скандал? Да. Нямаше нищо след това. И това е причината сега някой от изпълнителите да не влиза. Защото ще пуснем Гошко, защото... Какво? Защото ще му направим кеф на Гошко? Да, ма телевизията не работи за кефа на Гошко. И тогава разбрах, че всъщност ние това, което трябва да направим е нашата фен база. Ако те ни пускат по телевизията, фен базата да гледат тази телевизия. И те да кажат, ако пуснем скандал, техните фенове ще гледат нашата телевизия. Така ние ще си дигнем в пипометричните там фирми, си дигнеме рейтинга и ще бъдем погледани на телевизия. И осъзнах, всъщност, ние трябва да имаме стойност за телевизията и стойност за радиото. Тогава какво направихме? Една група, така, от наши приятели, във Фейсбук. И им казвах, това е реквеста на Фреш, това е реквеста на Еди Койси, изпратил съм песните, в 7 часа почва реквест. Водещия се казва така.
пишете на стената в Фейсбук. Искаме песента на скандал, еди как си, поздрав за еди кой си. Да. И те отбягват. Първите пет пъти отбягват. Обаче вечерта от 7 до 10 те имаха 30 поисквания на тази песен. И в един момент те я завъртат един път, втори път и редактора казва: братле, нашия Фейсбук е пълен само с скандал. Очевидно ни слушат, искат да ги слушат, пускай ги. И оттам влизахме вече в AirPlay. Да. Нали, не само в request, влизахме в AirPlay. И оттам в чартовете и тия хора пък гласуваха, тия 30 човека. Те 30 човека ни набутаха в радиата. Ето, това става верижно. И радиата като ни завъртяха, телевизията бяха, какво става, пичове? Идвам на работа, по 3 радиа пускат скандал. Намери го това парче, намери ги тия пичове, искай мастър и го дай. И вече ни намериха телевизиите и каха: пичове, давайте. Дайте ни ги. И ние разбрахме, че те ни искат, защото ние имаме стойност. Обаче тази група и казахме: я поръчвайте сега па по реквестите в телевизиите. И това ни зациментира в телевизиите, да, да ни въртат. Но истината е, че пък продуктът не беше слаб. Е, сам примерно да фанеш и пак ще ползвам Гошко. И Гошко да го направи същия номер като моя, колкото и да го парчето като не струва, останалите 1 милион зрители ще кажат: кисти, лайна да я въртите. И пак ще стане зле. А тогава, примерно, та песен беше реплей, да кажем, която искахме да наложим. Тя беше силна. А тя беше силна песен. Доста силна песен. И не беше и толкова трудно редакторите да се предумат. Нали, не е нещо толкова слабо. Това беше хубава песен. Ево, че си го признаваш как си го направил, защото много хора да, биха казали: ах, как ще си разказвам такива неща от кухнята. Нали? Е, ма що, ние сме за това в този подкаст, защото тук можеме да си го каваме и няма телевизия дето да ни резне и да кажат са хоп, реклами. Не, такова нещо. Казваме си го директно. Като каза Любо Юлин, знаеш, че заедно много музикални редактори не искаха да я пускат. Защото е балада. Не. Тази тя поне мисля, че не е балада. Трябва да се рискува повече. И ти като ме питаш за дълголетието в музиката, човек трябва да е смел, да не го е страх, да прави завой, да експериментира. Да, днеска ще сбъркаш, песента ти може би няма се приеме. Нищо, правиш си анализ и правиш нещо по-добро след това. Аз имам следния проблем, че имам много песни. Добър проблем. Ами проблем е, защото те взаимно се... Не, те са прекалено много и пускам през много кратък период от време. Реално те се самоубиват една друга. Искаш да кажа, се застъпват вълните. Застъпват се. Има много песни, които са стойности и според мен имат и силата да бъдат по-популярни, но съм ги... Аз сам съм си направил така, че са се... Изял си ги. Само уничтожили. Да. Едната е застъпила, другата. Да, което не е окей. Но пък има ги в пространството, добре, който иска, може да ги чуе. По-добре ли като абсурд? Песен на година. Стига им. Ема са много големи хитове. Какво е там? Пирони. Какво е там? Когато направи песен с Пенс... Нищо не стана от нея, само това ще ти кажа. Не е вярно, стана. Не е вярно. Мен... Тая песен никой не я знае, само вие. Да. Брат, ето че очевидно рападжиите я знаем. Да, да. Зароди се okay в мене мечтата да направя един ден песен с поп-изпълнител, който да мога да пее яко припева, а аз да цепим куплетова. Аз му благодаря на Спен, защото той тогава беше в мега вихър и се навиде да го направим, което е... Ево. Как стана това? Просто ние бяхме на едно турне с Лимарата и с Пенс. Да. 2003-та. Дали не се лъжа, обаче всъщност Слим влезе в ремикса на Секс за пари преди Спенс. Мисля, че нещо такова беше. И след това с Пенс направихме I Don't Love You. Аре, бе. Майче. Искаш да кажеш, че първият ти е Слим. Мисля, че Слимарата беше преди Спенс. Ти как се държиш по турнетата, по общия турнет? Парти и животно ли беше? Винаги съм бил. Хора. Да, винаги. Аз бях... Не мога да кажа! Обичаш ли събиранията? Много. Човек, мен много ми помага това за правенето на песни. Било то после и за каквито и да са. Просто това много ме зарежда. Събирането с хора... Сега не ме зарежда други неща. Не, бе, честно. Кажи ми за тия години. Беше лудо. Верно. Аз имам издадена книга, сигурно знаеш. Да, да. Аз знам за Хърватска. Тя се казва Белезите по гърба ми. Това е в този балдичния ми период, с тези силните парчета. Когато отидох на представянето на книгата, имаше опашка на 2 етажа в момичета, които чакаха за да им се подпиша на книгата. Но това беше невероятен експеримент. Два етажа, чоченки, бате. Тогава нямаше мол. Не знам къде беше. В НДК мисля, че беше. Сега се случва по същия начин, само че по други са героите. Сега е нормално, да. Е. Да, бе. Нормално е. Остави го това. А като казваш за... Сега в момента правиш тавана на турнетата, брат. Между другото, в момента турнета
качествени, единствено правим Monte Music и ние такива, нали, самостоятелни. А, ти, Мишто... Аз съм ти казал, че още по телефона сме си говорили с теб, че ево, че почнахте да правите такива концерти в зали. През арената, да. Да, и след това, че продължихте, защото това е много важно. Защото това е истинския шоу бизнес. Истинските фенове се правят, когато те чуят на живо. Да, не само по участие, нали? Да, да, да. Много по-трудно е, по-трудоемко е да направиш голям концерт, но, но пък щастието е много по-хубаво. Като кажеш да поемеш рискове, ти като реши да правиш арената, чувстваш ли го като риск? Да, ще ти призная, че ме беше страх. Верно. Ми беше ме страх дали ще влезна толкова хора. Това са много хора. Все пак аз не правя поп-фолк. В смисъл, поп-музиката в България, нали, не е най-комерциалният жанр, макар че, нали, има много сега песни, поп, които са останали през, да, годините, както ти каза, но не знаех дали това въобще е възможно. Когато продавахме вече половината зала, започнах да си представям, че това е възможно. Познавам го това. Да. Да. Ти имаш, сигурно имаш тази апликация в Eventim, която, да, може да гледаме, да. В което гледаш колко билета, да, как върви всъщност с един концерт. Всеки път, да, през 2 часа. Ти се обсебваш от тази апликация, да, но това е друга тема. Да, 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 да. Велико. Като видя, че преполови, какво си викаш, ще стане майка. Май, да, може би ще стане. Ще стане майка му стара. Но и когато... Когато преди 2 дни преди концерта беше sold out, това, аз не можех да повярвам, че това е възможно. Имахме една работна среща с спонсорите сами в залата. Я се оглеждам и викам. Вау, огромно. Да, бе, човек. Да. Какво е усещането, когато вече си точно на стълбичките, стъпваш и край? Твоето участие на това започва. Слушай, толкова много подготовка имаше. Месец, 11 месец, всичко беше изпипано. Аз бях разписал целият концерт по секунди за камери. За бях го направил, да, на да, много, много, много подготвено, за да може да стане това, което се получи. Точно трябва да излезна на сцената и виждам, че микрофона не е в мен. Също най-тъпия гаф. И как тя домино вече е почнало. И аз викам, къде ми... И върви? Да, върви. И аз викам, къде ми микрофона? И те таки, някакъв... Някаква паника става, да, в... А той просто е на стойката на пианото. Не, брат, да, а ти сигурно си на... Или ти не, аз излизам, не, да, не свира на пианото. Да, да. Излизам, добре, и това е спек. Виж, това те побърква, да, виж, да, това е нещо, което ти преобръща психиката за секунди, защото не знаеш, ти си в някакъв... Да, това е... Това върви. Ужасно е. Това е началото на концерта. Добре, че го виждам, че е там. Да. И даже ако си пуснеш концерта, то е много смешно, защото аз изтичвам и грабвам този свят. А, супер рок е на лъгата. Да, да. Мисля, изчислявам, ще ми стигне ли времето? Опа, да. Не, да, между другото, аз когато аз стъпих на сцената в арената, си викам, тогава нека си почувствах пълен. Бех такъв, ох, готово, свърши. Нали? Mm-hmm. Само остана само да го изпеем. А приключи цялото това нещо по края арената. Да го изпеем, да го направим, това го можем, почваме. Mm-hmm. А Лъчи он ден в едно интервю даде жесток отговор. Лъчи беше с чупен крак. Зам. И се качва на сцената и тя го пита, добре, ти какво помисли, когато излезна на сцената? И той като погледна, вика, пълната зала, си, всичко това за нас ли е? Също нещо беше. Да, и вика, и първата ми мисъл беше, ще е едно от тъпо, се изданим. И верно, ще да е едно от тъпо, се изложим, брат, да го усети ли вълната? Топлината. Да, човек, защото това са е много хора. А ние бяхме примерно долу под сцената. И беше далеч по-хладничко. Mm-hmm. Само стълбичките ги качваш, излизаш горе. Ама не, ти си вкара автогол, защото им даде гривни. И можеш да видиш всеки един. Той даде гривни на всички в залата, 16 000 човек. Ти си вкара автогол, защото тогава можеш да видиш всеки един човек. Не, не стигнаха гривните, между много народ. Ние не мислихме, че ще проблем е толкова много и произведохме само 12 000 гривни, които поръчахме от Китай. Леле, майко мил. Светиш ти? Жесток спомен. Жесток спомен. И след това трябваше да произведем още 2500 гривни, които бяха само светоотразяващи. Да. Просто нямаше време да поръчам още от Китай. Как и ние това го мислехме, обаче теглихме една черта и бехме такива, Влади, удар да е толкова пари за това. Ми, струваше си. Това беше това част от бюджета, да. Да, беше така, това са много пари за тия гривни, ние мислехме с вами гривни. Да, сега вече са по-евтини. И мога да си смея цветовете. Сега е 2020 година. Ако тръгнем да правим аренд, ще ни дадат на 20%. Толкова. Правим 2000.
човека. Между другото, ние бяхме взели арената за тази година за концерт. Знам. Но се отказахме, защото викам не, в смисъл това. Еми, той и аз трябваше да направя концерт на българска армия, но нещата не се получиха. За съжаление, ще се получат след 1-2 години. Ще получат, бе, ще станат, бе, ти си изчакал толкова години, ще изчакам още 2 гати. Ние в пандемия направихме 11 концерта, което... Да, между другото, пак направи турне. Ние не направихме турне тази година. Ами беше доста щуро. Да, как доста... мина това чудо? Ами много хубаво мина, между другото. На 50% посещаемост. Да. Но изпълнен капацитет на 50%. Абсурдно е, нали? Знаеш ли, друго нещо, което не се оцени достатъчно, е, че това е първият български концерт, който е заснет, 5-6 песни са заснети 360 с 3 глави по 12 камери. И има го и в YouTube, между другото. Аз не съм гледал. Да, има някои парчета. Къде е камерата? От сцената или от средата на залата? Три пункта има. Едната камера е на сцената, има една пред сцената и една е в средата. Мисля, че така беше. Ако не се лъжа. Това трябва да си го пуснеш. Велико е. За съжаление, обаче, мислихме, че това ще е бум. Не му обърнаха много внимание. Не просто още, като че ли... Аз не знам в световен мащаб дали това въобще е, дали върви. В смисъл, ако гледаш очила и се въртиш, и се носи в арена Армеец. Екипа го монтира месец и половина, 4 парчета, примерно. Нещо такова. А иначе за те концерти по време на пандемия, това е другият абсурд. Това, брат, само ти мога го направиш. Ами не. И както виждаш, никой друг не го направи. Имаме го като доказателство. Започнаха, имаше концерти това лято. Сега, не съм само аз. Нека да сме чести. Концерти и ние имахме. Не говорим за турне, Влади. Да, окей, така е. Първият концерт на стадион Юнак на 14 юли, ще го запомня, това е рождения ден на баща ми, беше след 5 месеца прекъсване, аз не знаех къде съм. Леле, майко, върн. На саундчека, докато репетирахме, имаше трима човека в такива облекла, които дезинфекцираха седалките и мислих, че съм в Чернобил сериала. Да, това верно. Ние си свирим и някакви хора дезинфекцират. Публиката беше много стресната в началото. Да. Ние бяха направили някаква зверска организация. Много, много усилия ни трябваше, но сме да твърда, че всичко беше по правилата, колкото е абсурдно да е за концерт това. Разстояния, дезинфекции. И имахте тия твоите личица, помниш? Е, това беше... Ама бяха много сладки, бяха много готини. Беше готина идея, брат. Готина, да. Те тия малките неща правят. Това е... Всъщност, тази ситуация с COVID показва, че човек трябва да може да се адаптира. Да. Няма значение в каква професия е. Може би това е една... Може би това е отговора на първи въпрос, който ми зададе. Аз умея да се адаптирам. Това не е лошо нещо. Аз просто не съм човек, който да седи на едно място. В момента преди да дойда, аз свирих 2 часа и половина на китара. Това го правя всеки ден, защото искам да стана добър в този инструмент. Сега па на китара? Да, и свира се повече на живо и е много готино. Знаеш колко се кеф? Супер съм зарибен по китарата. И сега какво? Освен пианото, на лайфовете? Свира и на китара, да. Вече и на китарата? Да, и много готино. И се чувствам по друг начин зареден. Други песни ми идват на къла. Нали? Да, за други неща. Влади, направил си с Ендо. Да. С рапър. Направил си, знаеш какво ще питам? Не, всеки път да питам по телефон. Време, аз ще отговарям веднага. Всеки път да питам. Направил си с Пенс, с Слим, с Ендо, с Бобо. Сбили хлопета имам. Браво, бе. Браво. Да, така, сбили хлопета. И време. Това пак ти казвам, време. Кога мислиш с някой як рапър? Казвам ти време. Да. Айде. Трябва да направим една песен. Ма трябва да е много силна, брат. Е, брат, не отговарям за това. В смисъл... Ако искаш, ще го оставя за по-натам. Не бе. Аз искам да си направя кефа. Аз искам да мога да видя... Всъщност, това е много гадно, като си кажеш, това нещо трябва да е велико. И то не става. Знаеш ли що? Питали са ме дали бихме направили песен Скандал и Абсурд или Аз и Хазарта. И аз... Отговорът е не, брат. Отговорът е не. Що? Не. Защото очакванията към това нещо, преди да го цъкнеш в интернет, да. Това ще да кажем, тази песен ще има да кажем 10 милиона гледания. Това са 10 милиона очаквания. Всеки ще има собствено очакване за тази песен. Mm-hmm. Но действителността е, че ще бъде песен такава, каквато сме решили ние и Абсурд днеска. Абсолютно. Да. Затова очакванията ще победят песента, колкото и да е добра. Всеки ще каже, аз имах друго очакване за песента. Ти може да си имал друго очакване. Но тази песен е такава. И многото очаквания ще развалят ефекта от действително хубавата песен. И затова има такива проекти, които просто не трябва да се случват. Нали? Заради високите очаквания в определения момент. Виж, песента няма да е слаба. За нас.
но да, ще е слаба за 90%, защото те имат други очаквания от представите си сега. Примерно Влади и Тото ще направят песен, Влади има жестоки балади, Тото има жестока балада, е, са ще цъкна и ще слушам най-яката ревлива балада на земята. Нали така? И ще ревъ с векове. И цъкаш копали жули некъв рок. Ти си такъв. А всъщност, тво, ние това искаме да направим. Ти, че имаш някакво очакване, си е твоя работа, нали? Или някой ще каже, копале, графа ги има тия бите. Ще стане убийствено, са ще с Тото топеле, бате, то ще ги забие там топеле. С гласа. Чули какво казва? Да, топеле. Да, бе. Цензура. Топеле. Ще забие някакъв ебати яки араб, ще стане някаква велика песен и пускаш и то циврива балада. Не. То не мога годиш. На такива изпълнители, когато се миксират, е голямо е очакването и е по-добре да не съществуват. Много ти благодаря за това, че го прие. Нали, за не, това, че кога ще го направим. Не, ние ще го направим. Въпросът е кога. Е, след карантината да станат малко по-така, нали? Защото сега има и такива между очаквания. Тия ще изпеят нещо за протестите. Е, сега искам да те питам, в това време за какво трябва да се пее? Сериозен е въпросът, защото я се питам. Ето сега, ако се появи една песен, тип колега на абсурд, ще ги застрелява. А, ти имаш преди от тази гледна точка. Е, времето в България. Аз имам преди цялостно това, което се случва, нали, в света. Защото виждам, че... Са хил да уръват, няма да свърши. Не. Пак няма теми в момента. Виж, имам чувство, че артистите, авторите, не само в България, са объркани. Има защо. Знаеш ли, че тук в нашата страна сме щастливци, защото все пак правиме музика, имаме концерти на живо. Да. Hey, the why... Да. На българска банда много яка знаеш. Те са велики. Аз гледах ги на ден в Ментол във Варна. Направо се разцепи. Жестоки са. Те работят и живеят в Манчестър. Много ги харесват. И те дойдоха тук в България да правят концерти, защото нямаха... Кай, честно. Там няма нищо. Най-голямата индустрия в Англия. В Англия. Така няма. Че ние сме по някакъв... Може би за пръв път сме щастливи тук. С това, което се занимаваме. Абонирайте се и очаквайте новите видеа. Както се казва. Ако искате, ми пишете само на Инстаграм. Благодаря ви, че ни гледахте. Айде! Айде!